За първи път в историята гледането на стриминг телевизия в Съединените щати надмина дела на кабелната и дела на ефирната телевизия. Това показват данни на Нилсен за месец юли. Сега ще обсъдим тенденциите при стриминг услугите с Майя Калчева, ръководител маркетинг и комуникации в Netera. Добро утро и добре дошли. Здравейте. И така, стримингът отхапа най-голямо парче от телевизионния пай в щатите през месец юли. Защо медиите за океана обърнаха толкова голямо внимание на тази новина? Какво е нейното значение за бизнеса с стриминг услуги? Според мен, нали, бидейки не експерт в световния бизнес, но от наша гледна точка, това е голям прецедент, защото близо 100 години вече ще станат. Основните утвърдени медии винаги са водили оборота на информацията в света. И телевизията последните 50 години беше в домовете на хората и по някакъв начин имаше това влияние на мнението на хората. И сега, когато навлизат нови играчи, те са относително нови и всъщност станаха така големи последното десетилетие, мога да кажа, това създава прецедент. Защото вече виждаме, може би, последните 2 години, 3 години тези състояния на пандемия, на война, на икономически възход и икономическо падение, на разделението на света на различни зони на влияние, се отразява и на бизнеса. И медиите почват да стават място, където хората да си почиват повече от целият този оборот на информация. Какви обаче дългосрочни и какви еднократни фактори са довели до това, че през юли в щатите стримингът се е превърнал в най-предпочитаната опция за телевизия? Така, по-дълбоки анализ показва, че, например, юли тази година е нямало някои от големите спортни състезания, за разлика от миналия юли. Точно така. Значи, споменахте спорта. Спорта е един от тригерите за обществото да седат и да гледат през екран, независимо какъв е този екран, или да участват в някакви събития. Но според мен краткосрочните причини са сезонността. Принципно телевизиите имат силни сезони пролета, есента. Тогава излизат нови предавания, новите сезони на сериали, новите реалитита. През останалото време въртят старо съдържание и това е времето, в което пък стриминг платформите могат да налеят новите си сериали, защото много от тях инвестират в съдържание и те с това станаха големи. И HBO, и Netflix развиват, много пари харчат, за да развиват съдържание, собствено съдържание, за да не зависят от съдържанието на другите. И това според мен е краткосрочната причина. Дългосрочната е технологиите. Развитието на технологиите, когато според мен в бизнеса, и това е вярно за всякакъв бизнес, когато бизнеса започне да служи повече на парите, забравя за интересите на хората, които обслужва. Когато си гладен, когато искаш да растеш, ти винаги гледаш пазара, как се развива, следваш тенденциите по-бурно. Когато вече си инвестирал, станал си голям, утвърден си, някак си по-спокоен, че можеш да се задържиш над водата. И според мен е бурното развитие на технологиите помогна много на стриминг платформите. И по-малко на телевизиите, които са инвестирали в утвърдените технологии. Още един фактор заслужава ли си да го обсъдим? И то е, че за доброто представяне на стриминг телевизията в щатите, ефект оказват и така наречените MVPDs или многоканални дистрибутори на видеопрограмиране, като Hulu Live и YouTube TV. Да, ето тук пак говорим за технология. И всъщност това разпространение на съдържание и възможността потребителя да го потребява по удобен за него начин, не само през телевизия. Трябва да отбележим, че това проучване на Нилсен изрично казва, че то взима информацията от телевизорите. Нали, мобилни устройства, телефони, айпади, падове, десктоп компютри, даже не влизат в тази статистика. Ако и те се отчетат, според мен даже дела ще бъде по-голям.
Това, между другото, беше следващия ми въпрос. В киноразпространението се обявяват брой продадени билети и приходи от тях. В телевизията се измерва рейтинга и аудиторията. А при стриминг платформите ми прави впечатление, че се обявява общия брой минути, които потребителите са прекарали пред устройствата. Как става това измерване? Всъщност технологията позволява много по-точно и таргетиране, и измерване на гледането, защото при телевизорите, например, там разчитаме на... Отново се отчита брой време, в което работи устройството, но никога не можеш да знаеш съвсем точно какво гледа потребителя. Докато през съвременните стриминг технологии можеш съвсем ясно да събереш информация от устройството, понеже технологията го позволява, какво точно гледа потребителя, колко време го гледа и затова всъщност да отчиташ времето, което потребителя прекарва на твоята платформа, е по-ценно, отколкото да отчиташ какво като брой съдържание гледа той. Защото много често, и вие и аз съм потребител на такива услуги, ние скролваме и търсим, пускаме си, гледаме малко, спираме го, свършваме си някаква работа или правим нещо друго, говорим по телефона, после си го пускаш, а после забравяш за него, връщаш се. Просто е лесно. Точно това е, което всъщност печели и този по-голям пазарен дял за стриминг платформите. Възможни ли са обаче манипулации за общия брой минути, който обявяват стриминг платформите? Има ли независим източник, който да гарантира, който проверява тези данни? Какво да ви кажа? Сигурно е възможно. Но борбата за по-голямо парче от пая, тя е непрекъсната. Само, че моето така скромно мнение е, че даже и този пай, и тази баница си има граници. И факта, че примерно китайците, които са огромен пазар, отказват да потребяват тези световни стриминг платформи си създават свои, всъщност ограничава възможността за растеж от финансова гледна точка на тези платформи. Те по-скоро отказват да допуснат американските, точно може така. Би, а не, че китайските потребители не биха ги гледали, ако има такава възможност. Биха ги гледали, обаче те също искат да си създадат пазар, което е техен начин да развиват собствената си икономика. Си мисля, че ако може да се манипулира тази информация, това изисква някой непрекъснато да ги следи. Ние като платформа, например, се отчитаме пред СЕМ, както и телевизиите, но мисля, че не е толкова стриктно това следене за отчетността. Големите стриминг гиганти в САЩ постепенно се превърнаха в продуценти на собствено съдържание, инвестирайки милиарди за нови филми, сериали и друга продукция. Ето да отчетем факта, че най-гледаната стриминг платформа в САЩ през юли, Netflix, дължи успеха си главно на сериала «Странни неща» Stranger Things, който е бил гледан общо 18 милиарда минути. Коментарът ви. Първо мисля, че тук можем да кажем малка корекция. Мисля, че Disney Plus надминаха в щатите със съвсем малко Netflix. Моя коментар е, че големите платформи затварят и не само големите контент провайдери, CDN-и, затварят кръга, за да могат да не бъдат зависими от някой друг, който да създава съдържание. Още преди години започнаха и инвестираха милиони в създаването на собствено съдържание. И Game of Thrones, Игра на тронове, беше една от първите големи неща, които HBO създаде самостоятелно. След това Netflix започнаха масивно да инвестират и в локални пазари, и в световния пазар на различни продукции, филми и най-вече сериали, защото това според мен е съвременната форма, по която хората потребяват. Искат да гледат дълги истории, ама за кратко време.
Странни неща. Този сериал започна преди години. Започна в съвсем различна посока. Идеята е да се привлекат повече млади хора, за да стоят повече време. Но все още телевизията задържа вниманието на хората по-дълго време, отколкото стриминг платформите. Кога да очакваме и в Netera да започнете да продуцирате съдържание? Какви са плановете ви в тази посока? Вижте, това е интересен въпрос. Българския и европейския пазар се отличава от този в Америка и все още мога да кажа, че телевизиите са задържали така някакво преимущество от гледна точка на пазара. Не знам доколко това ще се задържи като тенденция. Мисля, че ние много плътно следваме световните тенденции. Но Европа, тъй като то не е единен пазар. Ние сме много държави с различни култури, различни езици. И всъщност тези световни гиганти, те са гледани преимуществено в много от държавите, но спрямо местните производители на съдържание, каквито са местните телевизии, не произвеждат толкова локално съдържание. А ние в последните 3 години, 4 вече ще станат, създадохме нов проект Netera TV+, в който подпомагаме българските автори на съдържание във всякаква форма. Как точно? Създадохме платформа, в която за пръв път създадохме прецедент в България нови филми, които излизат по кината, да бъдат стримвани и онлайн срещу заплащане. Нали, това е нещо, което за българския пазар в последните 10 години е голямо развитие, имайки предвид, че само преди 10 години, 2010-2012, бяхме началните места по пиратство. Сега българите, смея да кажа, че вече спокойно плащаме за това, което потребяваме. Имаме разбирането, имаме желанието. Създаваме фестивална среда. Фестивалите, които се случват по кината, вече хората имат достъп до тях и онлайн. Създаваме възможност на лайфстайл събития от клубовете също да влезнат онлайн и хората да могат да участват, в тях. Значи, ако аз съм продуцент на един български нов филм, мога да го пусна в кината и мога да дойда при вас и да се договорим да го пуснем едновременно и на вашата стриминг платформа. Именно, и аз какво спечеля като продуцент? В смисъл, как ще си разделим с вас приходите от... Вие печелите по-голямата част от приходите, като ние инвестираме до голяма степен в технологията, в разпространението, създаваме маркетинг, създаваме една нова сцена за вашия продукт, защото тя е различна. Онлайн пазара е различен от аналоговия пазар, от това, което сме свикнали. Хората, които ходят на кино, хората, които ходят в театъра, потребяват и онлайн съдържание, но младите хора и COVID, мисля, че така създаде също нова среда, но тя започна да се развива и това помага на стриминг платформите последните 2 години. Но хората вече избират комфорта. Казахте преди малко, че българския, въобще европейския стриминг пазар е много по-различен от американския. Любопитно е да предоставите данни или наблюдения, ако имате, за дела на стриминг телевизията в България спрямо кабелната и ефирната. Дела на стриминг телевизиите в стриминг платформите в България, но това включва и големите платформи, като Netflix и HBO, и Amazon Prime, нали, не само местните играчи, не надвишава 20% за момента. Около 20% не е стриктно изследвано все още, нали, няма съвсем официална статистика, но много бързо расте. Проникването в пазара, достигането до хората стабилно расте с 14-15-18%. Което ми се струва, че в съвсем скоро време, максимум година, ще настигнем световните тенденции. Вие предлагате интернет телевизия за българи в Съединените щати и още много държави. Интересно е да споделите какви са предпочитанията на тези български потребители в щатите. Например, какви най-често телевизии, филми и сериали предпочитат да гледат?
От нашите наблюдения, българите в чужбина, те са емоционално свързани с България и търсят тази връзка. Гледат български сериали, българско съдържание, гледат реалитита много, което за мене беше изненадващо. Аз си мислех, че имайки предвид, че такова нещо можеш да гледаш навсякъде, ще предпочитат друг тип съдържание. Интересуват се много от документално съдържание също. Гледат новините, разбира се. Но предвид факта, че платформата дава възможност да се движиш по съдържанието, това създава удобството на хората да не седат и да чакат кога точно се случва, а могат да си го гледат, докато имат свободно време. Някакви интересни разлики в предпочитанията на българските диаспори в чужбина откривате ли? Например, тази в Щатите, в Германия, в Испания, в Гърция? Европейските, значи, по отношение на европейските диаспори няма много голяма разлика в интересите. Ние сме достатъчно близо. По отношение на далечните диаспори, каквито са американската, австралийската, канадската, там наблюдаваме така доста по-сантиментално отношение и като че ли спомени, по-живи спомени за миналото, което кара хората да гледат повече филми, повече сериали, да търсят, както казах, документално съдържание. Добрите новини за стриминг платформите в Съединените щати съвпаднаха с новината, че вторият по големина оператор на киносалони в света, Cineworld Group, който между другото е представен и в България, обмисля да обяви фалит. Свършиха ли златните години на киноиндустрията предвид развитието на стриминг платформите и влиянието на допълнителни фактори като пандемията? Какво да ви кажа? Аз мисля, че това го споменах по-рано в разговора. Смятам, че бизнесът, ако не се развива с динамиката на пазара, рано или късно губи позиции. И до известна степен това се случва с киното. Така много дълго време киното, включително и кинопроизводството, нали, не само киноразпространителите, има отне много дълго време да влезнат в тон с динамиката на технологиите. И това съответно се отразява. Аз мисля, че преживяването на кино като потребител е съвсем различно от това да гледаш на телевизора вкъщи един филм. Аз съм киноман, обичам да хода на кино, но също така обичам и удобството. И да седна на дивана вкъщи, да си дигна краката и да не се интересувам как изглеждам, дали ям, дали не ям, излегнала ли съм се или пък не облечена ли съм или не съм. Това удобство ми е важно в динамиката и на финала. Филмите, създадени от стриминг платформите, започнаха да печелят Оскари в последните години. Те ли ще бъдат новите властелини на Холивуд? Предвид, че там се инвестират милиони и се привличат стари и нови звезди, най-вероятно да. Благодаря ви за това участие. Майя Калчева, ръководител маркетинг и комуникации в Netera.